През 2017 година органите на властта са получили 70 жалби за домашно насилие. В същото време страната ни все още не е изпълнила редица европейски директиви за защита правата на децата, посочи омбудсманът Майя Манолова. Зад тези числа стоят 70 деца, обляни в сълзи, които чакат подкрепа от институциите срещу нерадостната съдба да бъдат подлагани на насилие в семейство, в семейна среда, в училище. Стряскащата статистика в световен мащаб сочи, че всеки един от трима ученици на възраст между 13 и 15 години е бил обект на тормоз в училище. 18% от децата по света са били обект на тормоз и тежки телесни наказания. България не се отличава от световните тенденции, затова омбудсманът настоява спешно да бъде прият закон за детското правосъдие. Най-високите стандарти за защита на децата, жертви на насилие, свидетели на насилие могат да бъдат постигнати чрез приемането на този специален закон. А също така и мерките по отношение на деца, които са извършители на различни простъпки и които и към момента в резултат на нехайството на институциите продължават да прекарват детството си зад решетки. Страната ни напредва по отношение на местата, където се провеждат разпитите на деца, свидетели или жертва на престъпления, така наречените сини стаи. Но и в това отношение не сме изпълнили всички европейски препоръки. В наказателно-процесуалния кодекс има известни промени сега, които влязаха сила миналата година, 2017 година, член 140 за разпит на деца пострадали от престъпления, които са специфични нужди, но отново не беше инкорпориран по адекватен начин международния стандарт. Участниците в дискусията изразиха надежда, че в най-кратки срокове Министерството на правосъдието ще подготви и внесе в Народното събрание законопроекта, който гарантира правата на децата у нас.